Сега заедно с вас ще разберем малко повече за това как експертното жури оценява песните на изпълнителите. Вие лично какво бихте желали да чуете в младите изпълнители? Какви качества търсите в тях и кое според вас ги прави отличителни? Отличителни, много добре го каза. Търся нещо, което да се запомни, нещо, което да бъде разпознаваемо, нещо, което когато го чуеш, в последствие не можеш да го сбъркаш повече. Един красив глас, един красив тембър, една добра продукция, като аранжимент на песента, развитие. За мен е много важно един продукт, една песен да има развитие, да има приятен увод, след това да има добре различими части. Понякога може да има изненади, може да има разместване вътре, но винаги търся да има кулминация. Нещо, което да ме накара да настръхна, нещо, което да ме накара да се вълнувам. Трябва да има емоция. Музиката, която е успешна, тя кара хората да чувстват и да са емоционални. Какъв съвет бихте дали на всички наши участници, а и не само, на хората, които се опитват да проправят своя път чрез музиката? Да не се страхуват да опитват. Да не се страхуват да участват къде ли не, да творят, да опитват нови стилове, понякога дори да правят симбиоза между тях, да правят това, което усещат интуитивно, защото обикновено това е най-правилното решение. И колкото повече имаш случки, които всъщност те кара да се чувстваш, че си на погрешен път, че не си успял, това всъщност са уроци, които ти учиш. Така че не се отказвайте. Пътят е най-интересното нещо, по което може да ви мотивира. Защото светлина в тунела винаги има, просто не спирайте да вярвате. BTV Radio Group е медиен партньор на конкурса и също така предоставя една от наградите. Как експертите от радиото биха оценили песните на участниците и също така на какъв принцип ще избирате вашата песен победител? За критериите ние ги обявихме в самото начало за майсторското владеене на техниките в създаването на една песен, артистичност и комуникационни умения. Мисля, че предизвикателството беше абсолютно достойно посрещнато, а всички ние сме абсолютно възхитени от това, което чухме и оттам нататък. Критериите са ясни, песните са ясни, удовлетворението е огромно за нас, за публиката, за артистите, така че виждам как конкурса изпълнява своята цел да подпомага създаването на качествени песни. Очакваме концерта и очакваме второто издание на New University Talent. Благодаря много. Смятате ли, че конкурси като нашия подпомагат развитието на младите таланти и също така възможността да записват в професионалното студио на Нов български университет? Това според вас трамплин ли е за младите изпълнители? Краткият отговор е определено да. Да, съгласна съм. Аз съм много щастлив, че Нов български университет, от който съм част и аз, предприе тази неочаквана инициатива. Също така поканен съм да бъда в журито, доколкото една музика може да се оценява. Но, въпреки всичко, абсолютно това е един стимул за всички млади хора в България и аз ги подкрепям за това, че когато се обяви този конкурс, всъщност се появиха доста кандидати. Много, 52. Ще повторя думата. Стимул за млади хора, които искат да се изявяват. И всеки талантлив млад човек, а ние и в университета, и извън него имаме много талантливи млади хора. Така че напълно подкрепям и тяхното желание за борба и за доказване, за излизане на малка, на средна, на голяма сцена. Как според вас музикалното образование подпомага таланта, който всеки един изпълнител носи, може би, натурално в себе си? Тук вече трябва да видя дали имам мазол. Имам мазол, защото ме настъпахте точно където трябва. Аз изключително много държа на образованието и не само музикалното образование, образованието в България. Това е много важно нещо за развитието на нашето общество, защото в вас младите хора е бъдещето. Аз съм академично образован музикант и няма начин да не подкрепям сериозното учене, в частност и на музика. Това, което, разбира се, с моите колеги тук
в университета се стараем да правим. Страхотно, благодаря ви. Благодаря и аз. Много изпълнители се записаха за участие в конкурса New University Talent. Цели 52-ма. Откривате ли сред тях новата и хубава българска музика, а може би и следващият хит? Първо искам да кажа, че съм много щастлив, че тази идея тръгва от Нов български университет. Вярно, 52 песни, много хубави имаше песни, които на нас ни направи така впечатление, че са много добре конструирани. Имаме, разбира се, и препоръка, че очаквам още по-мелодични, по-шлагерни, по-хитови песни в, разбира се, различни стилове. Не сме ограничили никого. Искрено вярвам, че от този конкурс ще тръгнат едни големи имена в българската популярна музика. Какви умения трябва да притежават изпълнителите, за да стигнат именно там? Критериите за конкурса на Нов български университет са ясно написани. Това са добрата музикална идея, на второ място, но не е на последно, съдържателност на текста и добрата изразителност на изпълнението.